Здравейте хора, добре дошли в моят канал. За тези от вас, които не ме познават, аз съм Яна и правя видеа на тема грим, тестване на различни продукти, както и някои видеа за коса. Днешното видео обаче по никакъв начин няма да бъде свързано с темата за красотата, грима. По-скоро ще направя нещо много по-различно и това видео ще бъде свързано с това, с което всъщност се занимавам. Защото тези от вас, които ме познават лично, онези, които са гледали видеото ми, в което споделям 10 факти за себе си, вие знаете, че основната ми професия е учител и днешното видео ще бъде посветено именно на това. Нека първо да започнем с малко встъпление, малко уводна част, да ви обясня по какво преподавам, къде, от колко време, за да може цялото видео нататък да придобие смисъл за вас. Преподавам английски език в частна езикова школа и абсолютно никога не съм работила в държавно училище, така че опитът, нещата, които ще ви споделя, идват от работата ми като преподавател в частна езикова школа. И работя предимно с възрастни. Нямам предвид хора на по 60-70 години, въпреки че съм имала и хора на 60 години, но имам предвид, че работя с хора, които са студенти, работещи хора. Най-често имам хора от възраст между 20 до към 40 години. Също така имам и малко натрупан опит с тинейджери. Става въпрос за тинейджери, които са от 9-ти клас нагоре. Не съм работила никога с деца 5-ти, 6-ти клас или по-малки, така че опитът ми е предимно с по-големи, по-осъзнати, по-отраснали хора. И да преминем към първата част на видеото. Всъщност това видео искам да го разделя на 4 основни части. И може би ще заснема още едно отделно видео, защото това ще стане прекалено дълго. Така че в това видео ще се спра на 4 основни части, а в следващото видео ще направя нещо като Q&A. Под това видео може да задавате своите въпроси, след като вече сте изгледали всичко, което имам да кажа. Задайте ми своите въпроси долу в коментарите и в следващото видео ще се придържам към отговорите на вашите въпроси. Така, да започваме, защото това беше така доста дълъг увод. Да преминем и към първата част. Защо станах учител? В интерес на истината, средното ми образование е икономическо и много ми привличаха предмети от сорта на микроекономика, счетоводство и исках да уча нещо подобно и в университета. Затова моята амбиция, моето първо желание беше международни икономически отношения, но балът не ми стигна. Така че за това реших да запиша английска филология. Абсолютно винаги съм обичала английския. Любимите ми предмети от началото, още от началните класове до края, винаги са били математика и английски. Просто много добре ми се получаваха нещата, лесно ми беше, приятно ми беше. Въпреки че сега като си погледна някои от тестовете от 11-12 клас, май не ми е било чак толкова лесно по английски, защото съм допускала някакви абсурдни грешки. Но както и да е, винаги съм влизала с огромно желание в част по английски и част по математика, така че реших, че английската филология хем ще е нещо, което харесвам, хем ще имам някаква база, някаква възможност за реализация в бъдеще. И идеята ми беше по-скоро да стана преводач или туроператор. Хората, които ме питаха защо записа английска филология, учител ли ще ставаш, аз докъм трети курс отговарях, не, абсурд, ще ставам по-скоро туроператор, преводач, пък и английския, нали, един език си е полезен абсолютно във всяка една област, така че не го уча за да стана учител. И всъщност тук сега се сещам, че може би идеята да стана учител си ми е била някакси заложена още в ранна детска възраст, защото като малка, първи и втори клас, може би вкъщи си играех на учителка, гардероба ми беше дъската, там посочвах с показалка, правех се, че пиша по гардероба, изпитвах ученици, пишех оценки, оформях оценки. Просто с това се занимавах първи и втори клас, но това си играех най-много, но след това минах по-скоро на икономическа тема, както споделих. Да записах английска филология без изобщо да имам намерение, каквото и да било, да ставам учител. Обаче дойде момента, в който почнахме да ходим на практика. Това беше, мисля, че втория семестър на трети курс. Тогава беше и първата ни практика. Тогава преподавах на ученици, които са 5-6 клас за първи път.
И като влязох в час, ами толкова ми хареса хора, просто много ми хареса и тогава си казах, то е много готино да преподаваш, нали, времето минава толкова бързо, толкова неусетно, много ми беше готино, много голямо удоволствие ми доставяше да обяснявам граматиката на дъската, дайте сега да направим това упражнение, да проверим отговорите. Просто ми беше изключително приятно, с огромно удоволствие ми премина практиката и тогава просто реших, че може би ще пробвам да стана учител. И мястото, на което кандидатствах, т.е. школата, в която работя в момента, бях чувал доста добри отзиви за това училище, още от моите състуденти, колегите в университета. Доста голяма част от тях бяха се подготвили там и всичките имаха така доста добри отзиви, доста положителни оценки за нашата школа. И затова реших да кандидатствам именно там. Това е причината, поради която станах учител. Както казах, основно практиката ме насочи на там и успях да си намеря работа в школата, в която работя в момента. Тук е време да преминем и към втората част на видеото, а именно какво ни е нужно, ако сме решили да станем учители. Първо, най-основните неща, нещата, които със сигурност ще ви помогнат, е да имате образование, било то филологическо или педагогическо. Много зависи от мястото, на което кандидатствате, зависи от езиковата школа, от държавното училище, защото познавам хора, които са станали учители не с филологическо образование, а просто да кажем с приложна лингвистика, английски и още нещо. Така че възможно е, зависи от работодателя, възможно е да бъдете приети на работа дори и с образование като приложна лингвистика. Но все пак доста голям плюс е, доста по-голям шанс имате да намерите работа, имате доста по-голям шанс да намерите работа, ако имате завършена някаква педагогика. Относно опита. Образованието, знаете, на повечето работни места изобщо не е достатъчно, навсякъде търсят хора с опит. Относно колко години стаж са ни нужни, колко опит ни е нужен като учител, тук отново нещата зависят от работодателя. Аз имах късмет да започна да работя като учител без да имам нито един ден стаж. И сега преди да кажете, ама тя значи твоята школа, нали, за нищо не става, след като наемат хора без никакъв опит. Тук искам да поясня, че въпреки, че нямах никакъв стаж, поне при нас, зависи пак от работодателя, но поне при нас още в началото, по време на самите интервюта, нас ни изпитваха, така да кажа. Тоест искаше се от нас да разработим урок, да представиме граматиката, как ще изпишем цялото нещо, употреби, образувания, примери, как ще изпишем различни думи на дъската, дали ще се сетим да дадем транскрипция на думите. Така че нас първоначално ни поизпитват и виждат дали ще станем или няма да станем. След това, поне при нас, нали, казвам, че споделям опита, който аз имам, не мога да говоря за всички училища и школи, но поне при нас още в началото, преди да започна да преподавам, аз ходих на наблюдение при мои колеги, т.е. влизах в техните часове за едно цяло посещение, за да мога да видя как стават нещата. Как се проверява домашна, това, че трябва да се наблегне на сбърканите отговори по време на домашната, да се обясни защо това е грешно, защо другото е правилно, т.е. не просто да си четеме отговорите, а да можем да изкоментираме грешките, които хората са допуснали. Другото нещо, което трябваше, нали, да ни направи впечатление и да научим и ние да го правим, да кажем как да си структурираме граматиката, трябва, нали, всичко да е достатъчно добре подредено, да изглежда прилежно на дъската, с тиренца, с точици. Това също го виждах по време на наблюденията при моите колеги и добих представа за това как трябва да бъде изнесен един урок по граматика. Отделно самите спикинги, лисънингите, всички неща, как изобщо се провеждат тестове. Така че това ми е било моето обучение, въпреки че не съм имала никакъв опит. Горе-долу около един месец ходих на наблюдение преди да започна. И всъщност поне при нас започваме от най-низките нива, когато още нямаме опит от някоя друга школа или от държавно училище. Започваме с по-низките нива, за да можем лека по лека да свикваме, да надграждаме, а не да ни хвърлят в дълбокото и да преподаваме някаква супер сложна граматика на някакво ниво за сертификат на Кембридж, примерно. Така че всичко става постепенно, докато вие свикнете първо с елементарните неща, след това лека по лека надграждате, свиквате да обяснявате по-сложните неща, придобивате увереност, виждате как курсистите реагират, виждате какво се получава във вашия урок, виждате
къде хората не ви разбират и какво трябва да промените. Така че всичко поне при мен стана в процеса на работа, въпреки че не съм имала никакъв опит преди да започна първия си работен ден като учител. Надявам се тук това, което ви дадох като информация, да е било изчерпателно. Ако има още въпроси по тази темичка за това какво е нужно за да станете учител, може да питате долу в коментарите, ако все пак нещо съм пропуснала и нещо е важно за вас. Следващите две части от видеото, към които мисля да премина, са предимства и недостатъци на това да бъдеш учител, като естествено ще започна първо с предимствата, нека да сме положителни, да не започваме с негативите, така че третата част ще бъде предимства. Предимствата на това да бъдеш учител могат да бъдат доста персонални, както и недостатъците, естествено, или много зависи от това как човек гледа на работата си, какво харесва и не харесва в нея. Но от моята гледна точка, хубавите неща на това да бъдеш учител е, че първо, чрез преподаването, аз самата също доста съм си вдигнала нивото на английския. Със сигурност нивото, което имам в момента, не е същото като това, което е било докато съм била в университета, да кажем. Защото преподавайки, аз научавам много нови изрази, някакви дребни неща от към граматика, по-сложни конструкции с дигане на нивото и с опита, който имам в течение на годините, съм просто, да кажем, вкарала в речта си някои доста по-сложни конструкции, някои дребни грешици, които съм правила преди. Така че моето ниво на английски се е повишил и вие просто, то не само като учител, изобщо, когато каквото и да работите, винаги има момент, в който вие израствате, развивате се и ставате все по-добри и все по-добри в нещо, с което се занимавате. Така че първото предимство е, че доста ми се е подобрил английски, откакто преподавам. Това е, може би, което би важало за абсолютно всички. Останалите предимства са си мои лични предимства. И всъщност нещото, което ме мотивира толкова години да преподавам, защото 9 години е нормално човек малко да се измори от това, което прави, не е малко време. Но това, което ме мотивира да продължавам да преподавам, е благодарността на хората. Изключително удоволствие ми доставя, сигурна съм, че това, което правя, е в правилната посока и изобщо си върша добре работата, когато в края на нивото хората дойдат и кажат благодаря ти. Това е моята мотивация, това е моето предимство. Не толкова цветята, ваучери или древни бижута, които ми подаряват, нали, не толкова материалното, ето заповядай едно цвете, по-скоро самите думи от хората, благодаря ти за търпението, благодаря ти на всичко, което ме научи, радвам се, че съм имала възможността да работя с теб, всъщност, нали, с мен. Така че тези думи на хората ме мотивират и знам, че аз работя както трябва, върша си работата правилно. И това, че хората остават доволни от мен, просто ми донаси някакво вътрешно удовлетворение. Така че колкото и понякога да ми е натоварен графика, колкото и да е малко еднообразие вече след 9 години, просто като виждаш, че правиш някаква разлика и че хората го оценяват, това те кара да продължаваш да правиш това, което правиш. И другото предимство, пак по някакъв начин е свързано с това, което казах досега, следващото предимство на това да бъдеш учител е възможността да видиш как хората израстват. Защото съм имала ситуации, в които безброй ситуации хора почват още от първо ниво, от азбуката, най-много да кажем правят изречения от сорта на аз живея в Пловдив или аз работя в банка. Някакви съвсем базови неща и виждайки как не само в следващите нива, а дори още по време на нивото тези хора успяват да кажат доста повече неща, много повече изречения, много по-описателно успяват да се изразяват, това нещо ме мотивира. Хора, които са започнали от нулата и след 2 години, да кажем, сме стигнали на ниво B1 или B2 по европейската езикова рамка, те са станали вече достатъчно свободни в разговорите си на английски и започват да използват вече правилните времена. Речника им е станал доста по-богат, успяват да ползват доста по-сложни конструкции и благодарение на нивото, което сме постигнали заедно, благодарение на тяхното старание, тяхното усилие, благодарение на моята работа с тях, те успяват да намерят, да кажем, мечтаната работа, успяват да влязат в мечтания университет и виждайки техните постижения, тяхното развиване, как от нулата са стигнали до доста по-високо ниво, това ми е предимството на работата, това ме кара да работя
не толкова заплащане или каквото и да било. Заплатата не винаги е най-важното нещо, без значение дали ми е достатъчна или недостатъчна, това не е най-важното нещо. Нещото, което ме кара да продължаваме именно това, че хората са вдигнали нивото благодарение на мен, това, че са ми благодарни. Така че за мен винаги, без значение дали работа като учител или каквато и да е била предишна моя работа, винаги на първо място е било удовлетворението в края на деня да знаеш, че ти си постигнал нещо, че си си свършил работата добре и когато видиш резултатите от свършената работа, е това те кара да продължаваш. Така че всъщност, ако не съм пропуснала нещо, това бяха предимствата, които за мен изобщо никак не са много важни. И четвъртата част от това видео ще бъдат недостатъците, нали, не е много готино, че ще завършим с нещо негативно, но все пак предпочетох да започна с предимствата от тази професия. Какви са недостатъците по-скоро на работата като учител в частна езикова школа, защото не мога да споделя за недостатъци в държавно училище, нямам опит и не знам. Така че недостатъците при нас в нашата професия са това, че най-вече при мен и при други колеги, които работят с възрастни хора, работещи хора, тези хора са на работа през деня от понеделник до петък, до 5 часа, така че на тях им остава свободно време за английски през уикендите или след работа. Което означава, че ние имаме максимално търсене към курсове, които са вечерни, т.е. от 6 до 9 или през уикендите. И съответно на нас ни се налага да работим вечер до 9 часа, да работим много често и събота и неделя, или само събота, само неделя. Нали, това индивидуално зависи от графика, но най-много работа имаме точно в такива часове. Не е много готино да се работи вечер до 9 часа, когато организма вече е поизморен, приспива ни се, време е за вечеря. Така че малко ми е трудно да успея да си изготвя вечерята, но с течение на времето някак си се свиквам. Аз все пак не съм единствената, която работи с такова работно време. Има безброй професии, да кажем хотелиери и ресторантьори. Те също работят уикендите, работят и до по-късно от 9 часа. Така че мисля, че това нещо се преглъща. Просто бях длъжна да го споделя като недостатък. Аз вече съм до голяма степен свикнала с това нещо. И всъщност моето свободно време пък остава по-скоро през деня. Така че свикнала съм да си нагласим графика, ежедневието по този начин, че да си свърша всичко, което мога през деня, защото вечер основно съм на работа. Така че все пак, ако на вас ви пречи това нещо, нали, споделям го като недостатък, специално да работите в школа, в която се водят езикови курсове за възрастни. Другия недостатък с това нещо, обаче толкова години не мога да свикна. Ето за какво говоря. Това нещо, всичките тези листове, тестове, съчинения, това нещо се трупа всяка седмица. Проверяването на съчинения, тестове нямат край. Това нещо не свършва. Да кажем, аз в момента имам 5 групи, ако ги сложим средно по 10 човека, това означава, че аз на седмица работя с 50 човека. И се случва по законите на Мърфи, в една седмица с всичките ми групи, с всички 50 човека, ние да правим тест на граматиката, тест на думите, да правим диктовка, да има да ми дават и някакви съчинения, което означава, че за 50 човека по 4 неща аз имам да преподавам 200 листчета с диктовки, тестове и така нататък за една седмица. Това нещо изморява изключително много, отнема доста голяма част от времето. Като да кажем, ако нивото е по-ниско, естествено там става доста по-бързо нещата, но понякога наистина е трудно да се смогне. Имах наскоро ситуация, в която правихме пробен изпит с една група, която подготвям за сертификат на Кембридж. Правихме пробен изпит, те там 11 човека ми дават по 2 райтинга, което ще рече, че аз за една седмица трябваше да проверя 22 райтинга от по 250 думи средно. Проверявах всеки ден по 2-3, зависимост от това колко свободно време ми беше останало между часовете, и в вечерта преди курса към 11 и нещо вече просто приключих, бях просто тотал щета в рецензиите, които отдолу пиша, грешките, които са сбъркали, правилата, на които трябва да обърна внимание.
Просто видях, че допускам грешки, пропускам букви, правя грешки при изписването и си казах, край, не мога да проверя останалите райтинги, просто остават 4-5 райтинга, които няма да мога да върна вътре утре и това е. И не е чак такава голяма беля, нали, ако ги върнете по-късно, но да кажем, на мен самата ми е малко гузно, че аз тези хора съм им дала домашни, примерно 2-3 страници за една седмица и очаквам от тях на другия ден, като влезнем в час, те да са си написали домашната, пък в същото време аз не съм си свършила моята работа и не съм успяла да им проверя райтингите. Естествено, че моите райтинги са повече от техните 2 страници домашна, но все пак, нали, лично аз се чувствам не окей да изисквам от тях да са си написали домашната, да са научили за теста, пък аз да не съм си свършила моята работа. И просто е почти невъзможно всеки един райтинг, всяко едно тестче, вие да го върнете на време. Просто има адски много неща за проверяване. Освен нещата за проверяване, когато работите с някой учебник за първ път, защо сте сменили издателството, защо сте почнали следващото ниво. Учебниците, учителя ги получава празни, непопълнени и отделно си имаме така наречения teacher's book, една книжка, в която имаме насоки за това как да преподадем съответния материал, упражненията, как да ги направим и в същото време имаме и отговорите, естествено, на всички упражнения. Това нещо също отнема доста време, самото попълване на отговор по отговор, отговор по отговор, това да си подготвиш урока, да кажем имаме упражнение за четене, имаме reading, аз този reading трябва да го прочитам минимум един път, минимум естествено, няма как изобщо да не се чете, за да видя дали нямам аз лично непознати думи, защото се случва на по-високи нива, естествено, да имам непознати думи. Освен това, дори на по-низките нива, това, което аз лично правя, е непознатите думи, които са за тях, според мен. Непознатите думи в рейдинга си ги подчертавам, за да се сетя после да им ги дам. Проверявам дефиниции, синоними, значения, транскрипции. Така че самоподготовката в къщи, когато водите едно ниво за първи път, наистина е доста голяма. Граматиката също така, естествено, нали, вие си знаете граматиката, знаете си примерно употребите на бъдещето време, да кажем Future Simple, обаче в различните нива употребите не се преподават, всъщност не се преподават всичките употреби, да кажем още в началните нива. Примерно в второто ниво ще засегнем 3 от 5 употреби на Future Simple и ние трябва да сме си така доста добре проверили урока, да сме си прегледали учебника точно в това ниво, кои употреби се засягат. За да не стане така, че ние им даваме прекалено много информация и ги объркваме прекалено много. Освен това, нужно е да видим, да кажем, понякога в учебника са разгледали 3 примера на съответното време, обаче отдолу в упражненията, в примерчето, изкача още една употреба, която отгоре не е спомената. Така че ние трябва да сме готови да преподадем и четвъртата употреба, защото после като я видим в упражнението, нали, те няма да знаят защо това е верният отговор. Така че много добре трябва да сме си погледнали граматиката, упражненията, всичко, особено когато го водим за първи път и още не знаем докъде да се разпростираме, кои употреби, кои разлики да засегнем. Така че ако водите някой ниво, някой учебник за първ път, си изискват доста голяма занимавка, разработване на материала, на страниците вкъщи. Така че това са недостатъците. Основно, че не е само да отидем в час да си изпеем урока, вкъщи има още доста работа. И всъщност това беше последната негативна част, последната част от видеото ми по темата професия учител, специално учител по английски език. Ако смятате, че нещо съм забравила да кажа, имате някакви други въпроси, може да ми пишете отдолу в коментарите и докато дойде време да снима следващото видео, тъкмо ще съм насъбрала идеи, ще съм видяла вашите коментари, за да мога в следващото видео максимално да отговоря и на останалите въпроси, които вие имате и които до сега съм получила по темата. Това беше от мен. Надявам се да ви е била полезна тази тема, особено на хората, които се замислят дали да се захванат с тази професия или не. Надявам се да съм била максимално изчерпателна. Ако не, както казах, пишете отдолу в коментарите нещата, на които искате да обърна внимание в следващото видео от тази поредица. Чао от мен и до скоро!